Това ден продължава, уважаеми зрители. 9 часа и 9 минути точно. По-малко от час остана до 10 часа, в който Димитър Главчев ще представи състав на служебен кабинет на президента Румен Радев. Тогава ще видим дали вътрешният министър Калин Стоянов ще остане на поста. Знаете, вече има спекулации с няколко имена. Атанас Силков е основното име, което се завъртя през последните 24 часа като наследник на Калин Стоянов. Правят се вече връзки. Припомня се неговото име като професионална биография през годините, но за това след малко ще си говорим. Сега поглеждаме към изборите, които са сигурни. Не е сигурна датата и насрочването им, тъй като президентът Румен Радев трябва да подпише указ. Международният изборен експерт, изборен наблюдател у нас, господин Стоилов, Стоилов е тук при мен, и Красимир Симонски, бивш председател на Държавната агенция електронно управление. Здравейте на вас, господин Симонски. Радвам се да ви видя в този формат, защото ще представим картината по отношение на машините, конкретно говоря, за и против. Господин Стоилов не веднъж в нашото студио е представил своята позиция, че не е особено така радетел на машините. Вие обаче, господин Симонски, надявам се да ни разкажете пък другата страна на нещата, в която се оборва недоверието в машините. Но преди да стигнем до там и в конкретика, толкова ли е важно вътрешното министерство за организирането на честни и прозрачни избори? Питам ви като, и като граждани, и като в някакъв смисъл професионално ангажирани по отношение на изборния процес. Господин Симонски. Ако позволите да започна. Поставихте най-напред въпроса за машините. Въобще, що се отнася до машините, тази битката дали да бъдат или да не бъдат, тя е още от стотици години, още от времето, когато водиците са ги чупили. Така казано, това означава, че проблемите не са в машините, защото виждаме, че те все повече и повече навлизат. Проблемите са в организацията или как използваме машините. В края на краища те са инструмент. Къде така, е организацията? Както в чии ръце? На МВР или основно на Централната избирателна комисия? Защото и по този въпрос се породи дискусия. Ни казват, ма защо толкова пък важно да е Министерство на вътрешните работи? Сега аргументите са, че в крайна сметка е важно заради предотвратяването на купения вод. От другата страна, хора казват, Централната избирателна комисия тази, отговорът която е да гарантира. Да. Включително към тези двете институции, които назовахте, това са и местните власти, това са и фирмите, които участват в изборите, с машините, с софтуера. Всички, в смисъл, не са само две институции, които, на които трябва да насочим вниманието си. Изборите, както виждаме, те са много пластове, бих казал. Всеки има своята роля. И ако всеки си свърши работата както трябва, всичко включително и гражданите гласуващи, и те са част от изборния Добре. Процес, много важен. Господин Стоилов, по отношение на изборния процес първо и после за машините. Почна с МВР. Бяхте въпрос към, по отношение на МВР. Аз друг път съм казвал и тут, в това студио, че за мое голямо съжаление политиците започват от сега да насаждат недоверие в изборния процес, и то конкретно с ролята на МВР. Че МВР в изборния процес има обслужваща роля. Да пази урните, да пази избирателните секции и така нататък. Не е ли да предотвратява купуването така, на гласове? Така, с купуването на гласове нещата стоят малко по-сложно. Защо? Първо, защото имате много мощен клиент, който има пари, политическите партии, и който има власт да назначава министрите или да размества персонала на МВР. Второ, имате брокери, които са много заинтересовани да получат освен парите от политическите партии, да получат после чадър от политическите партии, защото те по този начин ги омазват и като искат услуги после от партии, прокуратура и така нататък, ги получават. И трето, имате едни ментални анклави, в които има едно население, което е формално в страната, но е много заинтересовано, когато има да получава нещо от страната, и е много малко заинтересовано, когато има да дава нещо. Това са така наречените цигански кета и така нататък. В тази това е идеалната комбинация за купуване на гласове. За тези ментални анклави, за техните жители,
Изборите са бизнес начинания. Добре, да ви много. Те не се интересуват кой ще е на власт. Много хубаво и логично наистина го разказахте в тези три точки. Обаче, в крайна сметка, какво, няма как да се противопоставим на купуването на гласове ли? На контролирания вот ли? Толкова ли е обезсилено МВР? Кой може да го прекрати това нещо? Първо, аз не съм много сигурен. Аз не съм много сигурен, че МВР и политиците желаят това нещо да се махне. Затова, според мен, в много случаи подобно говорене е не как ще махнем купения вот, а кой министър в МВР към кого ще насочи купения вот. Чий купен вот ще подтисне и чий купен вот така ще подпре. За това се говореше, че на предишния министър Рашков акциите са били целенасочени срещу активистите на някои политически партии и се предполага, че на сегашния министър, ако остане Калин Стоянов, пък акциите ще бъдат насочени в полза на друг. Добре, присъединявам към нашия разговор и професор Огнян Минчев, когато включваме на пряката ни линия. Професор, здравейте и на вас. Искам да продължим, ще ви помоля, разбира се, с коментар по отношение на това, което каза господин Стоилов, че всъщност като изброи тези три предпоставки, на практика какво оставаме обезоръжени. Няма орган, който да се противопостави на купуването на гласове, на контролирания вот и всъщност опираме до волята на политиците ли? Вижте, добро утро преди всичко. Дебатираме частен проблем, който проистича от много по-общ проблем. И по-общия проблем е именно липсата на публичен контрол върху институциите. Преди всичко проблем е това, че в МВР непрекъснато вече се селектират за министри хора от системата, от професионалисти от системата, докато начало на МВР трябва да има политически фигури. Това първо. Хайде да речем, при служебно правителство е нормално да има професионалисти от системата, а не политически фигури. Но контрола върху работата на МВР, включително и по отношение на провеждането на честни избори, е свързан с публичния контрол върху тази институция, която е силова институция. Между другото, не бива да бъде силова институция, тъй като Министерство на вътрешните работи в повечето демократични европейски страни е структура, която не се счита за силова структура. В България по традиция от времената преди 89-та се счита за силова структура и, за съжаление, се практикува като силова структура. От тази гледна точка, докато ние се намираме в една спирала на разширяваща се политическа криза, чийто основен аспект е загуба на граждански, на публичен контрол върху публичните институции и заместването на този контрол с контрол на корпоративни задкулисни фактори, включително и свързани с политически партии, то ние ще имаме проблем, който не е принципно разрешим. Битката сега е кой ще бъде вътрешен министър, за да може по един или друг начин да гарантира интересите на една или друга партия, но не и за да имаме достатъчно ясен граждански контрол върху процесите и процедурите, които на практика гарантират легитимните позиции на МВР в рамките на изборния процес. Говорите за публичен контрол, защото давате така разковничето на проблема именно в тази посока, публичния контрол. Как да се упражнява този публичен контрол? През коя институция този граждански контрол? Публичният контрол може да бъде осъществяван ефективно на първо място тогава, когато публичните институции са в достатъчно добро здраве. Политическата криза в България непрекъснато унищожава потенциала на публичните институции. Виждаме какво се случва с политическите партии и с тяхната неспособност вече 4 години да формират стабилни правителства в България. За публичен контрол и за така добро състояние на част публичните институции. В този смисъл не знам дали това ще бъде изход от цялата ситуация. Искам да ви върна на това, което казвате за вътрешния министър и защо политическите формации сега наблюдават с интерес и коментират. И тук ще споделя едно мнение на Кирил Петков, преди 9 часа във Фейсбук е написал. Борисов и Пеевски искат Атанас Илков за МВР шеф. Три имена излязоха, заместниците на досегашния министър, но и това име на този човек, Атанас Илков, който така се припомня част от полицейската му кариера като така ръководител на акцията в Лясковец през 2014 година, в която загина барета при обезвреждане на барикадирал се въоръжен мъж с психични отклонения. Как коментирате
цялата тази политическа полемика, която не закъсня? Конкретната кандидатура на господин Илков не мога да коментирам. Това, което мога да коментирам, е, че в нормална ситуация на политически процес, на демократичен политически процес, политическите партии трябва да са заинтересувани да посочат фигура за министър в случая на вътрешните работи, а фигура, която в максимална степен ще гарантира доверието на всички партии, на гражданите към изборния процес. В момента се ерозира това доверие с яростната битка, която се води по въпроса кой да бъде външен министър и тази вътрешен министър, извинете, и тази битка е неприкрита с аргументацията, че ако сложим един или друг човек, той ще обслужи един или друг партиен интерес. Добре. Господин Симонски, връщам се към вас тук в студиото с господин Стоилов. Какво може да направите вие като извод по отношение на тази политическа полемика? Не искам да ви вкарвам в никакъв случай в разговора за оценка на един или друг кандидат, който се спряга в момента като име за вътрешен министър. Но изводът какъв? Понеже си говорим за публичен контрол и с професор Минчев и за политическата полемика, за това коя партия, кой министър иска да види там начело преди изборите. Голяма думата и ключа към цялото това нещо е доверие. Ако ние решим въпроса с доверието, решаваме въпроса с изборите и политически и така нататък. Но то е сложен, защото те са взаимно свързани и влияят един на друг. Като доверие се различава от одобрение. Мисля, че можем да направим разликата. Този, който ми прави услуга, аз го одобрявам. Но дали ще се доверя на него за по-нататъчни действия и по-сериозни, е вече друг въпрос. И тук искам да сваля малко нивото от политическо на професионално и на експертно. Защото там се върши истинската работа. И ако това ниво се съчетае с този публичен контрол, за който говорят колегите, тук вече имаме реалния процес и вече можем да говорим за едно по-сериозно доверие. А публичният контрол, то пък е свързан с прозрачността. Ако нямаме прозрачност, винаги имаме много сериозни проблеми с корупция и изместване на идеите. Но ако имаме прозрачност и при тази масовост, която може да се постигне с новите технологии, с информационните технологии, малко трудно могат да минат разни корупционни идеи, да се казва различни машинации. И в този смисъл това е свързано и с изборите. Пак така добавям и машините, защото те са вече в експертната част. Да, ще влезем лека по лека в тази. Както направихме 21-ва година още, осигурихме доста висока прозрачност. Отделно наложихме контроли. Контроли, които включват дори самия избирател. Самия избирател вижда дали машината изкарала точно резултата, който той желая. Ама и това не помогна, защото недоверието в машините, очевидно политиците допълнително го и подклаждат. Значи няма да забравим дневникът, какво беше надписа на машината. Ето, излезем. Сещате се за надписа, който първо излезе и избухна скандал още преди няколко години. Дневникът не се... Както и да. Както и да, сега ще го намерим. Да, имаше някакви такива надписи. След това се обясни. Разписките заради хартията, проблемите. Тук трябва да добавим и въпроса. Редица предпоставки, които бяха ползвани от политиците в една или друга степен, за да се подковава... Дневникът е подправен, да. Тук е въпрос. Вие говорите за организацията. Защото машините върват заедно с организация. Заедно с процесите, начина по който се използват, начина по който се контролират всички тези неща. Машините сами за себе си, те са неутрални, те са независими. Това, което ние си мечтаем, да имаме независими експерти, независими ръководители. Да, има начина по който говорят политиците тук за едни кодове, дава аргумента... Всичко това може да се контролира да се по начина, доверие, по който говорим и измислен механизма технически. Организационно как ще бъде подкрепен този механизъм, това е вече въпрос на какви закони и какви текстове ще бъдат вкарани, каква организация ще създаде, кой за какво ще отговаря, докъде се простират правомощията и как ще бъде контролиран. И пак казвам, ключова дума доверие и прозрачност. Да. Имаме ли ги до достатъчно ниво? Как измерваме доверието?
Как осигуряваме прозрачност? Тук можем да навлезем в дебрите професионалните, където можем да говорим много и не с имена на конкретни хора, а с неща, които трябва да се случат. Само да кажа, понеже споменах кодовете на машините, понеже това се ползва така от не радетелите на машинното гласуване, всъщност в последствие се оказа, че тези кодове могат да ги имат и ги имат всички политически формации, които изпращат свой представител на въпросното на живо сертифициране или удостоверяване, което, как се нарича. Което няма нищо лошо, защото което, това е допълнителен контрол. Но тогава беше използвано, като видите ли, тук има едни кодове, с които се прави нещо на машините. Стига всички да се съгласат, включително и софтуеристите, които са включени в процеса, че тези кодове изпълняват функционалност точно както трябва да е заложено в машината. Оттам нататък заключени не би трябвало да има проблеми. Сега ще чуете вие, господин Стоилов, с неговите аргументи против. Да, аз вече искам да изляза от този дебат, защото едва ли нещо ново мога да кажа като аргументи против машинното гласуване. Истината е, че изборите са една административна процедура, която превръща индивидуалната воля на всеки един от нас в колективна воля на избраните органи. И тук опираме до конфликта с партийните монархии. Партийната система, и по-точно изборната система в България е направена така, че решенията в изборите, издигане на листи, регистриране на листи и така нататък, зависят от изключително тесен кръг хора, които аз наричам партийни монарси. Ако тази система не бъде променена, както 2014 година имаше идеи за смесени избирателни системи и за други, ние ще се въртим като хамстер в едно колело. Дали ще машини или хартии, това са технически въпрос. Хубаво, сега направихме машините, принтери ми ще броим, утре мога вкараме и някакви други скенери, например, ама аз пак ще искам да има контролно броене на бюлетините, които минават през скенери. ЦИК като откаже пак ще има достатъчно основание да се насажда недоверие в обществото. А как се справяме с бюлетините и надписването на бюлетините? Но това, което видяхме благодарение на видеонаблюдението. Аз много пъти питам медиите, а вие как се справяте с публичния контрол върху тези неща? Как? Какво стана с дамата от Малорад, която дописваше преференции на Баче Цене или беше Баче Кик или забравях вече на кой Баче беше? Силно се надявам, кога ще попитате, господин Пеевски или някой друг партиен началник, какво правеше затворник в предложенията за заместник-председател на секционна избирателна комисия в Борован. Топката я прехвърляте изцяло на медиите, само че медиите, те правят разследвания, оповестиха какво се е случило в чудовищната съдебна система, която съществува в България през антикорупционния фонд и разследванията, които излязоха наяве. Не, аз говоря конкретно за изборите. Не, защото често и политиците го правят. Вие защо не питахте? Вие как може да отразявате това нещо? Вие знаете ли какво се случи с коя си тема? Ама медиите не са разследващ орган, нали така? Да. Имаме прокуратура, нали така? Имаме институции. Ама питайте какво стана с тази женица, която дращеше това трудно за доказване престъпление ли? Женицата дращеше пред камери и пред още 7-8 души. Да, видяхме я, отразихме, показахме и заключихме на обществото. Какво става с нея? Тя получи ли административно наказание от Централната избирателна комисия? Получи ли съдебно решение? Сигурно се надяваме, нали се водеше досъдебно производство? Ние докато не ги знаем тези неща, няма да имаме доверие в процеса. Имаме отменени избори в Хасково. Имаше отменени избори в Каварна. Тези неща е хубаво някой да ги води, да ги проследява, за да може ние да сме убедени, че когато някой е направил беля, си получава съответно наказанието и носи отговорност. А ние какво, ние какво получихме? ЦИК им препоръча, да не се спомняте, аз тук предложих на ЦИК да напише любовно писмо на... Спомням си, да. А така и да каже, моля ви се, не слагайте в новите избирателни комисии тия, които са се омазали на предишните общински избори. Нали се спомняте това? ЦИК последва този съвет, прати им писмо, оказва се, че хора, които са се омазали на предишни избори, пак са били члена на секционни избори. Това обаче сме си говорили много пъти, че е отговорност и на политическите формации, защото те пък излъчат своите представители в секционните избирателни комисии. Професор Минчев, присъединете се отново вече по тази тема в нашия разговор. Стигнахме доста далеч. Какво виждате вие?
Машинно гласуване, хартия, недоверие в изборния процес и поради политическата полемика, хора в секционни избирателни комисии, които някои не могат да четат. Не генерализирам и не слагам всички под общ знаменател, но и такива случаи сме имали. Вижте, ако дебатираме всичко, не дебатираме нищо. Това са поредица от различни проблеми, всеки от които има сериозни аргументи, както за и против, така и относно начина, по който трябва да бъде практикуван и машинното гласуване, и гласуването с хартия и така нататък. Организацията на избирателния процес, разбира се, е една сфера, която бихме могли да дебатираме безкрайно. Аз бих искал да се върна на основния проблем, който е политическия проблем на България днес, а именно липсата на отсъствието на публична отговорност, която да бъде поета за гарантиране на институционалните предпоставки за честни избори. Ние непрекъснато ерозираме тези публични институции, които са създадени от Конституцията, за да гарантират политическия процес, включително процеса на политическо представителство. От тази гледна точка, тази ерозия, която ние днес виждаме и в блокирането на механизмите за излъчването на служебно правителство, тази ерозия на практика се отразява върху всички аспекти на организирането на избирателния процес и на практикуването на всички дейности, свързани и с партиите, и с гражданите в рамките на избирателния процес. Този основен ключов проблем, ерозията на институциите, трябва да бъде дебатиран, трябва да бъде разрешен, трябва да има обществена мобилизация, тъй като няма очевидно политическа мобилизация достатъчно ефективна, за да спре политическата криза, за да може да бъдат по някакъв начин създадени, гласувани, практикувани решения, които да ни извадят от тази спирала надолу. Защото каквито и конкретни аспекти да дебатираме на организирането на изборния процес, докато нямаме политическа отговорност, персонализирана политическа отговорност в рамките на институциите, предвидени за управлението на държавата, ние не можем да имаме нито доверие, нито каквито и да е гаранции за легитимно действие в политическия процес. Очаквате ли такава политическа отговорност да видите на лице, на практика? Вървим в обратната посока. Вървим в посока на непрекъснато, така да се каже, отдръпване на политическите фигури, на държавните фигури, които трябва да носят тази отговорност, именно от позицията на отговорност, от позицията на поемане на отговорност. Виждаме и президента Радев, който примерно предходното предложение за служебен кабинет на госпожа Грънчарова го отхвърли. Днес той може да приеме или да отхвърли предложението на господин Главчев. Конституционните промени създадоха една относително удобна позиция на президента. Хем не носи отговорност, хем може да налага вето. Очевидно е, че политическите решения, свързани включително с кадрите в служебното правителство, могат да бъдат договаряни зад институциите. Това е една нездравословна ситуация на управление на държавата. Благодаря ви, професор Минчев, за това участие и за това, че се включихте в нашия ефир. Ще ви очакваме отново, господин Симонски. По отношение на организацията на следващите избори, гледам към вас и сменям така от политическата отговорност към изборите, тъй като искам да вляза във вашата експертиза. Какво следва да се направи за машините? Има ли необходимост от някакво подновяване? Има ли нужда от нещо друго специфично? При проведени 6 парламентарни избори, да, където машините участваха без предпоследния, където се провали машинното гласуване по организационни причини. Президентски бяха заедно с парламентарни. Имахме местни избори. Имахме избори за Европарламент с машините. И резултата от цялото това нещо за мен е в полза на машините. Машините си свършиха своята работа. Но извън машините можем да говорим като цяло за технологии. Защото тук беше споменато видеонаблюдението и проблема. Без технологията за видеонаблюдение ние нямаше да видим тези случаи. Те нямаше да излезат на ЕВ. Точно тази прозрачност, за която говорим, към това добавям сканирането на протоколите и вкарването им в един облак, където абсолютно всеки може да погледне
самата секционна избирателна комисия, дали правилно е отразен техния протокол и така нататък. Всички тези контроли, за които говорим, и тази прозрачност, те могат да бъдат засилени именно от технологията. Технологията може да предложи решение. Машините са една част от тези технологии. Машините решават проблема с невалидните бюлетини. Машините решават и... Господин Стоилов, веднага реагира, но невалиден вод няма при машинното гласуване. Няма как да има, защото господин там Симонски, това, което се отпечати... Няма недействителни бюлетини. Но както и да е, машините сега са... Сега ще ви дам думата. Да. Машините са за да помагат на този процес. Но те трябва да бъдат организирани по начин, по който наистина да не помагат, а да не го осложняват и да не го правят или да създават предпоставки за такива критики и са намаляване на доверието в машинния процес. Позицията им на принтери вършат ли дори като такива, работа? Дори като такива, те изкарват валидни бюлетини. Не съм съгласен да бъдат използвани. Тоест за недействителния вод, дори в тази им функция на сведени до принтери, пак вършат работа, защото няма недействителни бюлетини. Господин Стоилов, реагирахте? Ами, тук имам чувство, че едно и също нещо на всяко участие казвам. Недействителният вод не е премахнат от машините, а е забранен. Машините просто нямат такава опция. От гледна точка на теорията обаче на изборите, избирателя има право на недействителен глас, защото той може да бъде принуден да отиде да гласува и единственият му шанс в тъмната стаичка е да пусне недействителен глас. А машините сега са като доилни апарати за действителни гласове. Точка. Искаш, не искаш, дуиш, пускаш действителен нали, глас. Това отиваш да гласуваш. Това е... вод не съм съгласен. Има и не подкрепям никого. Подкрепям. Така, има и не подкрепям никого, но този вод, за това той порасна, защото хората нямаха възможност да пуснат недействителен глас и отидоха в не подкрепям никого. И той стана колкото една... парламентарна група. Това е. Тъй, че няма какво, няма какво да се хвалим, няма какво да се хвалим с премахване на недействителните гласове. Ако, извинявайте, при 600 хиляди на едни избори недействителни бюлетини, да ги сведем до такъв минимум, според мен това е... Процентът е пак същия, госпожа Ненджова. Ние трябва да разделим, да определим недействителните гласове само на база на хартиените бюлетини. Процентът е същия, около 3%, 3 нещо се върти от доста години. Господин Симонов, след като машините са забранили изобщо недействителния глас. Това е интересна интерпретация, но тя по-скоро въртене около проблема или не проблема, който искаме да изкараме от проблема. А машините са напълно независими. За разлика от хората, които броят и така нататък. Значи субективен фактор при машините няма. Няма как да има. Машината, каквото и кажете, тя това ще извърши. Да, както не, е не сме сигурни, кой какво казва на машините или поне, точно за това, това има... се използва за насаждане на недоверие към технологиите. И за това го няма в целия свят. Да не говорим, че в целия свят няма никъде двойно гласуване като при нас. Имаше най-различни идеи. Имаше идея да се направят машинни секции. Ако се направи предварителна регистрация активна, може да заявите как искате да гласувате. Това е хибридното гласуване и с машини, и на хартия. То беше прието като алтернатива, за да може да се избегне тази критика. То беше прието като отговор, но това... Към финал се ориентирайте, господа. Така че финалните ли да чуем. Това хибридно гласуване беше прието като отговор на решението на ООН парламент, забравих му номера вече, който наложи машинното гласуване с брадвата. Всичко над 300 души ще гласува на машини. Имаше един парламент и аз му забравих номера. Юлския парламент. Където пък си късаха ризите някои народни представители да се въведе изцяло машинното гласуване. Ето. Същите тези в последствие пък настояваха хартията да върнат, защото загубили много гласове. Оказа се, че това не се случи, защото избирателната активност не се повиши. 600 хиляди гласа се... Да, 600 хиляди гласа се загубиха обаче на задължителното машинно гласуване. След това тя не се повиши, защото това не е... Не са скачени съдове. Основен аргумент беше да се върне хартията. Машинното гласуване зависи от организацията. Но аз съм привърженик на технологиите и технологиите си доказаха своята роля и продължават да я доказват абсолютно навсякъде. Не само в нашия живот, не само в нашите комуникации, социални и така нататък, но те се доказаха в абсолютно всички процеси, където бяха въведени. И
отместиха фокуса върху организацията. Споровете вече са основно върху организацията, не върху самия процес, функционалност и така нататък. И както виждате в нашия разговор днес, ние говорим основно за организация. Така е, да. А не за самите технологии. Даже подкрепа на технологии. Отново повтарям, видеонаблюдението е технологично решение, което е, става с помощта на всички тези комуникационни канали, технологии, облачни технологии, където се съхранява цялото това нещо, анализа. Сканиранията стават с технология. Да не говорим, че управлението, ако искате и на организацията, става с технологии, да, с мобилни телефони. Ние с... многото не разбиращи, не вярваме на вас, малкото разбиращи, които бъргате в машините. И затова искаме да броиме Боб, Царевица, Леща. Ама не е ли време да се отдалечим от тези... Да, сигурно е време. Сигурно ще дойде, и това време. Но то трябва да стане в достатъчна степен на доверие. Аз не вярвам при 100%. Тоест, можем да се обединим, мисля и тримата в случая, че трябва да се работи по доверието, по изграждане на доверие в машините и в технологиите. Почна ли Германия, Франция, Англия, Италия. Стиснахме си ръце на финалния разговор. Намерихме пресечната точка. Тогава ще бъда по-спокоен. Те дори нямат видеонаблюдение. Добре. Ще ви очаквам отново. Добре. Подозирам, че ние сега тази тема я обсъждаме в аванс, защото фокус е на това дали ще има втори кабинет Главчев, кой ще бъде вътрешен министър и така нататък. Но подозирам, че непосредствено преди изборите отново ще влязат и политиците в тази дискусия. Машини, хартия, организиране на вота в по-сериозни детайли. Така че ще ви поканим отново. Моето предложение е да говорите за технологии. За технологии, да. Избирателната система. Да се промени избирателната система. Избирателната система трябва да принуди политическите партии да преминат от тази фаза на партийни монархии към отворени демократични структури с вътрешно партийна демокрация, които могат да излъчват по-широк кръг активисти, а не да затварят политическите решения в сегашните изключително тесни персонални рамки. Благодаря ви много още веднъж, господа. Продължаваме с една бърза реклама и се връщаме тук с следващите ми гости.